Миналото. Автор Светла Гогова. Мария е жена на средна възраст, средна хубост и средно общителна. Но имаше минало. Голямо, тежко, едновременно обезличаващо и жигосващо. С него се отличаваше от всички, поне тя мислеше така. Но криеше в тайна всичко това, защото се изпълваше с ужас само в мислите си за него. Минаваха години, а миналото все напомняше за себе си по един или друг начин и променяше настоящето й. Мария се губеше в опитите си да натика това минало някъде дълбоко в себе си, на място, откъдето никога няма да може да излезе. Но то все намираше пролука, както водата си прокарваше път и излязло на светло не само напомняше за себе си, но и неистово се опитваше да привлече внимание. Мария не знаеше какво да направи, как да постъпи. Всичките й опити да го забрави се оказваха ялови. И тогава едно решение я озари. На пръв поглед безумно и безразсъдно, но същевременно и предизвикателно. А тя обичаше предизвикателствата. Мария умееше да се изразява, особено в писмен вид, но пазеше творенията си ревниво от чужди очи. Това беше една друга нейна тайна. Изливаше на белият лист мислите, мечтите, копнежите си. Нямаше представа дали пише добре или зле. За нея нямаше значение. Важното беше, че така се чувстваше облегчена. И тогава я осени идеята да опише миналото си в книга. Да покаже, да освети омразното минало. Да запознае обществеността с него. Да го представи на сцената, наречена живот. Да бъде изигран спектакълът. Тази драма, хорър и едновременно и съспенс. Мария трескаво започна да пише книгата. С лекота изливаше горчилката, разочарованията, болката и ужаса на миналото. Страница след страница, лист след лист. Книгата се превърна в поредица. Младата жена не спираше и колкото повече пишеше, толкова по-леко и ставаше. Сякаш товарът върху крехките й рамене се стоварваше с гръм и трясък на земята. Мина година. Миналото вече беше написано и описано. 6 изписани тетрадки само напомняха на Мария за ужаса вътре в тях. Но жената все още не се чувстваше свободна и сякаш имаше зрънце, камъче, което й убиваше. Замисли се какво още да направи. И реши да извърви следващата крачка. Да издаде написаното. Трябваше и време да се реши на тази огромна за нея стъпка. Защото едно е да пишеш за себе си и съвсем друго да го оповестиш публично. Несигурно и плахо започна да търси издател. Пращаше с голямо притеснение ръкописът и от всякъде получаваше вежлив отказ. Нямаше мотиви, просто отказ. И когато вече беше приела факта, че написаното няма никаква стойност, получи имейл от издателство. Бяха дочули за написаното от свои колеги и отправиха предложение да издадат поредицата. Мария прие без да се замисли, но в следващия миг едновременно се зарадва и притесни. Ами сега, какво да прави? Връщане назад нямаше. Колелото се беше завъртяло. Първата книга беше отпечатана и предстоеше премиерата. Рекламната кампания беше на ниво и интересът беше голям. По всички медии, включително и социалните мрежи, стоеше корицата на книгата и лицето на младата жена. Дойде и денят на представянето на книгата. Залата беше препълнена, а Мария ужасно изнервена. Сърцето бясно препускаше в гърдите й, дланите бяха потни и тя нервно придърпваше късата си рокля. Първият тираж се разпродаде мълниеносно. Читателите с нетърпение очакваха продължението. Издигаха на пиедестал автора за смелостта да сподели живота си, преживяванията си, изпитаните болка и ужас. Много жени се припознаха в написаното. Редица организации превърнаха книгите в своя библия. Възроди се феминистко движение за правата на жените. Стигна се до промяна на политики и закони. Власти имащи изпитваха необходимост и гордост да следват поуките и решенията, произлизащи от поредицата. А Мария за пръв път се почувства освободена. Яремът на миналото беше не само скъсан, свален, но и стъпкан, захвърлен в калта. Миналото вече нямаше власт над младата жена, нито над мислите й, нито над действията й. Миналото се превърна от страшилище и демон в път, в катализатор на промяната, от обезличаващо в изграждащо един по-различен свят. Свят, освободен от насилие и болка.
свят на осъзнатост. А за Мария издаването на книгите беше истински катарзис. От свитата млада жена, прегърбена от хомота на миналото, тя се превърна в будител и надежда на хиляди жени, хванати в капана на насилието и не виждащи изход от неговия порочен кръг. Няма страшно да споделиш болката си и начина, по който си се справил, защото така може да помогнеш на друг със същата или подобна болка и заедно да надмокнете и да скъсате веригата на насилието. Няма страшно да бъдеш себе си, макар и с минало, защото всеки има тайни, но те не бива да ни ограничават, а твоят опит може да бъде полезен на мнозина други. И когато сме заедно, се постига повече. Трудностите се преодоляват с лекота, а чувството за общност и принадлежност е основополагащо в човешката природа. Прочетено от Мария Вълдобрева.